В емисията ще видите: Бургас изпревари София и е лидер по ръст на сделките с имоти това тримесечие. 145 години от създаването си отбелязва Министерство на вътрешните работи. Тази вечер от 18 часа се открива фестивалът на пясъчните фигури. Добър вечер на 5 юли. Вие гледате новините на телевизия канал 0. Аз съм Пепа Костадинова. През сградата на областната дирекция на Министерство на вътрешните работи Бургас се проведе официална церемония по отбелязване на 145 години от създаването на Министерството. Присъстващите отбелязаха професионалния празник на служителите на МВР 5 юли. На събитието присъстваха служители от структурата на МВР, представители на ръководството и на местните институции. На традиционната церемония по отбелязване на 145 години от създаване на МВР, министър Калин Стоянов отличи с почетен знак на МВР първа степен главен инспектор Петър Богданов от отдел криминална полиция. С почетни знаци на МВР втора степен бяха наградени главен инспектор Милен Гайдърджиев от отдел криминална полиция и главен инспектор Албена Кръстева-Драгнева от отдел разследване към областна дирекция МВР Бургас. Почетен знак на МВР трета степен получиха и главен инспектор Павел Колев от отдел охранителна полиция, главен инспектор Георги Рударски, началник сектор специални тактически действия и главен инспектор Руси Христозов от отдел разследване. Почетните знаци бяха връчени от директора на областна дирекция на МВР Бургас, старши комисар Емил Павлов. 145 години са достойна възраст за една институция. Създаването на Министерство на вътрешните работи преди повече от век е израз на суверенитета на България след освобождението. Служителите в това ведомство, въпреки многобройните промени на структури и функции, са останали с един непроменен стремеж – да служат на българските граждани и да бъдат гарант за тяхната сигурност и спокойствие. Днес сме се събрали да отбележим професионалния празник на Министерството на вътрешните работи 5 юли. Много са предизвикателствата пред Министерството на вътрешните работи. Противодействието на престъпността, опазването на обществения ред, пътният травматизъм, охраната на държавната граница, пожарната безопасност и защитата на населението са само част от ежедневните ни задачи. Във връзка с отбелязване на 145 години от създаването на Министерство на вътрешните работи и професионалния празник на служителите от МВР, района на Морската градина днес бяха проведени и свободно достъпни демонстрации на техника, въоръжение и способностите на служителите от различните звена на полицията в Бургас. В демонстрациите участваха охранителна полиция и КАТ, гранична полиция, жандармерия, пожарна безопасност и защита на населението, сектор специализирани полицейски сили към ОД на МВР Бургас, сектор специални тактически действия към ОД МВР Бургас и спецекип от главна дирекция жандармерия, специални операции и борба с тероризма. Гражданите наблюдаваха демонстрация на водно оръдие за обемно гасене на пожари и термокамера за търсене на пострадали, намиране на скрити наркотици с служебно полицейско куче, проверка за нарушения посредством мобилни таблети, алкоучила, виртуално пресъздаване въздействието на алкохола върху човека, запознаване с дрегерите за употреба на алкохол и наркотици, демонстрация на мобилна тринога за скоростен режим, превантивни занятия за пътна безопасност, възможностите на телефон 112, първа до лекарска помощ, доброволци от БЧК, демонстрация от експертите криминалисти за съдържанието на дактилоскопния куфър, снимки за спомен на атрактивни детски пана или на живо с полицейските служители и техника.
Демонстрациите се организират с съдействието на Община Бургас, БЧК Бургас, Асоциация Деметра за подпомагане на жертвите на домашно и сексуално насилие и Центъра по превенция на насилието и престъпността. Има нова промяна на имотния пазар у нас, отчитат анализатори. Бургас изпреварва София и е новият лидер по ръст на сделките с имоти през второто тримесечие на годината. Това става ясно от актуалните данни на Агенцията по вписванията. От Асоциацията за развитие на брокерите на имоти посочват, че Бургас се превръща в добре уреден град, който предоставя условия за интензивен летен туризъм. Силен фактор при избора на локация е и възможността за бърз достъп, сравнен с северната част на брега на Черно море. Това дава възможност за покупка на имот със смесено предназначение, коментираха брокерите. Експертите твърдят, че все повече хора, които вече са инвестирали в имот в София, избират втори имот за покупка именно в Бургас. Това се случва, тъй като съотношението на цените на жилищата спрямо дохода, който получават хората от краткосрочно отдаване под наем, съвкупност от възможността да ползват имота и лично, прави инвестицията предпочитана. Не на последно място, през последните години качеството на новопостроените сгради в Бургас се повишава. Инвеститорите и строителните компании отделят внимание и ресурси, освен към качеството на грубия строеж, но и към визията на сградите и удобствата, които предоставят имотите. Това са едни от основните причини, които превърнаха Бургас в първенец по ръст на сделки с имоти у нас през второто тримесечие на годината. Акушерско училище за родители, чиято цел е да предостави на семейства необходимите знания и умения на здравословна бременност, успешно раждане и грижи за новороденото, отваря врати в Бургас. Инициативата е на акушерката Радост Николова и се осъществява с подкрепата на Община Бургас. В рамките на едномесечния курс родителите ще имат възможност да получат ценна информация, да участват в практически занимания, да се консултират и да получат подкрепа в подготовката си за родителството. Първата среща е на тема «Всичко за кърменето» и се провежда тази вечер в сградата на Младежки международен център Бургас в ЖК «Меден рудник». Срещите са безплатни, но е необходима предварителна заявка. Любимото лятно събитие на малки и големи, фестивалът на пясъчните фигури, отваря врати тази вечер за 17-та поредна година. За доброто настроение ще се погрижат музикантите от духови оркестър на Бургас и децата от балетната школа на Марина Змеева. Фестивалът очаква своите първи посетители, а по традиция Община Бургас осигурява вход свободен в деня на откриването за всички гости. Заповядайте в събота да разгледате първи мащабните пясъчни творения и да се пренесете в приказния детски свят чрез магията на пясъчното изкуство. Темата тази година е в света на цирка, а експозицията на открито ще представи скулптури на акробати, клоуни, фокусници, въжеиграчи, жонглери и животни от цирка. Опит и младост се събраха, за да пренесат посетителите в магичния свят. Младите и талантливи автори Антонио Стефанов, Филип Филипов, Ралица Стефанова, Евтим Войнов, Ханко Седевчев, Костадин Радичев, Калина Стойкова и Сантяго Еспинейра получиха подкрепа от утвърдените имена като Калин Диловски, Огнян Петков, Владимир Веселинов и Радко Вълчев в изготвянето на скулптурите. Пясъчното граче ще продължи да радва жителите и гостите на Бургас до края на месец септември, а мястото е добре познато – парк Езеро до конната база. И тази година цените са символични. Евтини са билетите за деца до 18 години, за пенсионери, за група, както и редовните билети. Бургас ще бъде домакин на поредица от интересни събития, свързани с духовността и изкуството на изтока. Бургазли и гостите на града ще имат възможност да се докоснат до древното изкуство на тибетската пясъчна мандала. Интригуващата програма ще се реализира в продължение на 3 дни от 6 до 8 юли в комплексен център Морско казино, зала Георги Баев.
Бургазли и гостите на града ще могат да видят енергийни рисунки, които представляват медитация, молитва, хармония, автентични танци на тибетски и хималайски монаси, да си направят традиционен астрологичен сеанс с зарове мо, ръчно изработени ароматни пръчици, органични тибетски парфюми и пеещи купи. Пристига делегация от Фондация за хималайска култура, която включва Лобсанг Фънтсок, председател на фондацията, и трима монаси, близки до Далай Лама, 10 автентични танцори, които съчетават в движенията си музика, колорит и хилядолетни традиции. Те пристигат от Дарамшала, свещеният град за хиляди тибетци, намиращ се в долината Кангра в Индия. Денят по тези места започва рано, а животът високо в Хималаите има своите закони. Историята на местността се свързва с индуизма и будизма от векове. Там живее Далай Лама и се намира седалището на Централната тибетска администрация. И през трите дни в Бургас монаси, специално обучени в това изкуство, ще създадат сложна и красива мандала, която в последствие ще бъде ритуално разрушена, символизирайки преходността на всичко във Вселената. Тибетски и хималайски танцори ще представят автентични танци, разкриващи богатото културно наследство на региона. Монах ще изпълнява индивидуални 15 минути сеанси за гадаене. Часовете са от 10:30 до 16 часа и през трите дни. Днес от 15 часа се въведе така наречената зелена вълна по булевард Александър Георгиев Коджака Фалията в жилищен комплекс Меден Рудник. Целта е да се намалят транспортните задръствания и да се подобри пропускливостта на булеварда. Във връзка с това е въведена промяна на фазите на светофарно регулираните кръстовища в комплекса. С тази информация се разделяме, уважаеми зрители. Останете с програмата на канал 0. Аз ви желая лека и спокойна вечер.